Здравейте на всички, аз съм NoThx. Добре дошли в 7-ми епизод на Hogwarts Legacy машини. Продължава нашето приключение. В предния епизод отключихме мега яките хипогрифи. Вижте какво съм цъкнал обаче аз. Или чакайте, айде ще ви го покажа. Ето от тук. С закупуването на Deluxe Edition ни даде още един маунт, който са тези мъртвите коней. Това са тези, които можем да ги виждаме само ако сме били близко до смъртта. Тези, които карат каляските. Но честно да ви кажа, на мен не ми харесва, но искам да ви покажа всъщност как изглежда все пак, защото така или иначе този Deluxe Edition малко или много част от него е заради ето този маунт. Не знам, не ми харесва. Но да, искам да ви го покажа този маунт. И ще си върна хипогрифа, честно казано ми харесва в пъти повече. Много, много як. Но да, реших да ви го покажа. Вижте го този зверилник. Не е лош, между другото, сигурно ако подсъкам повече време, ще се сприятелим и с него. Защото вече като го погледнах и почнаха да ми идват в главата идеи за имена. Но да, нека да си цъкнем хипогрифчето. Тук. И да продължиме с... Вижте го колко е як. Много е як. Доколкото разбрах от прес, май на рандом генерейтва това как да ни изглеждат хипогрифите. И честно казано, аз много се кефя на това черно и бяло, което ми се е паднало. Сега, мисията на Себастиан дава една от най-силните магии, казва тук. Като цяло, мисля да започнем, тъй като вижте сега, в квестовете, този, който ни е основния квест, не сме дигнали левел за него. Още сме 17 левел. Аз мислех да цъкнем един квест тук с нати имаме. И понеже съм сигурен, че много хора се вълнуват за тъмните магии, тъй като те, доколкото разбрах, се учат покрай Себастиан. Нямам представа, само чета вашите коментари, така че който иска да информира и да дава така информация относно игричката, пишете долу. Но да, ще започна с ето този квест и може би след това ще направим други. Но да, благодаря ви, че сте тук машини, пожелавам приятно гледане на всички. Така, ще изкараме ли хипогрифа? Или няма смисъл? За толкова малко. Много е як. Вижте го всъщност, вие... Аз ви показах само коня, но да, много е красив. Чай тук да спреме. Много ме кефи. Трябва... Ето, за него трябва да измислим име. Но добре, постепенно. Ще ми дойде име. И за него. Нещо епично трябва да е. Само да не си разбиеш носа, маняче. Така нахрани кокошките на баба. Тук имаме и waypoint. Жигара. Активацио. И... Бам. You are here. Good. Айде. Is this Mr. Bickle's home? I believe so. He supposedly has evidence against Harlow. We need to speak with him. How nice to see you, my young friend. Why did he challenge that horrible man? Кой е предизвикал? Какво е станало? Are you all right? С какво може да помогнем? We're looking for Mr. Bickle. Мак гащи на вашите услуги. Is dead. He killed him. Oh, I'm terribly sorry, Mrs. Много Bickle. съжалявам. Какво е станало? Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Where is Archie? Чакай. Добре. Значи той... Ето го изгубеното дете. I don't mean to be grim, but could Harlow have taken him? Archie's satchel is missing, so he may have left on his own. Малко разследваме. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... when my husband... Do you know which way Archie might have gone?
He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave in case he comes back home. Добре, бе. Да научим ли повече информация или да се фърляме в дълбокото? Нека да научим повече информация. My husband had been looking into Harlow's dealings and discovered some of what he's been up to. Той някакви схеми прави. Тоест той си има причина да го клъсне. He was convinced that... Is there anything more you can tell me about Harlow? He's Victor Rookwood's second in command. A miserable, awful creature. Vicious and murderous. We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to do? Please do not worry, Mrs. Bickle. We will bring Archie home. Айде. Отиваме. When I took the letter we found to Officer Singer, she told me about Mr. Bickle. He had been doing the same thing we are, providing Officer Singer with evidence to take down Harlow. I had hoped to speak with him about what he had found, but we were too late. Аз съм хайп на стихи по грифи вече. She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. It is a shame that hippogriffs cannot speak. Your friend Highwing could provide all the evidence against Harlow that we need. We will need something more. This must be little Archie's hideout that Mrs. Bickle mentioned. Archie? Archie Bickle! He would not have done this to his own hideout. Someone came here looking for him. Revelio may be our only hope of finding out which way he went. There! Archie's footprints. He went this way. Айде. Revelio. I thought we would have found Archie by now. I suspect he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Men like Harlow would not think twice about killing a child. We must find Archie quickly. Стига бе, ще му помогнем, бе. Как ще убива деца, бе? Стига глупости. Ние това май си го виждаме без да си го каствам, аз си го каствам на аутокаст. Да има. Я ви. Да, то си се появява. Wolves! Prepare for a fight. И ще ги пресне. I hope Archie didn't cross paths with that wolf pack. We should look around. Левиосо и Депулсо ли не трябваше да направим квест? Какво we should take a look around? Чакай да... Оп. Archie's satchel. Why would he leave it behind? He was likely running from Harlow, distracted. This may be a good time for Revelio again. Archie went this way. Накъде тръгна? Това ни е Левиосо. А кое е Депулсо? Е това. I have a bad feeling about this. Harlow must have a reason for pursuing Archie. I wonder what Archie saw. Явно е видял нещо да си има. I hope he didn't see Harlow kill his father. Така. Never overcome it. Сок от пиявици, брат. At least not in any way I can Бих пропуснал, честно казано, но в тази игра явно ще се тъка.
сока от пиявици не ми звучи като моето нещо. Нали, аз съм ви казвал. Обичам да пробвам някои неща, обичам да хапвам това, онова. Сок от пиявици не ми звучи като моето нещо. Убиха Лена! Добре. Много съм щастлив, че да убихме Лена. А това ще ни да... Това какво прави тука? Ти какво си тука? Ими аз точно това обяснявах до сега, че не съм много хубави. I witnessed death when I was 9. Saw my first thestral shortly thereafter. I found comfort in it. I still do. I think those of us who have witnessed death deserve... Чайте ли това квест изпълнихме ли го? Депулсо. Явно не сме ли изпълнили. I'm sorry you experienced something like that at so young an age. I was with my father when he died. My mother was away, and I felt quite helpless. It was a long time ago in some ways, but in other ways, it seems like it was only yesterday. I still see him so clearly. You must miss him. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. Не баца. Ботна ми точи. Вземе почивен ден днеска. Той знае, че аз вторник не стримвам и си е казал, аз отивам на бар. Revelio. Какво става тук? Чакай малко. Тук имаме и такъв трайл, и някакви колекции. Само нещо дали не изпускаме освен цялата схема. Тук имаме нещо за поправяне. Не сме ли го сложили някъде? Репера. Repairer. Така. Нещо друго? Добре. Айде да влизаме тук. Чакай, брат, аз мисля, че влизаме в някаква малка палатчета. Чай са. Dueling feeds. Ancient Magic Troll. Чай са, Депулсо. Трябва да се да ги научим тия магии. Аз все още не ги бъркам коя е. Така, това е Ливиосо. Това е Ацио. Депулсо е блъскането просто. Добре. А другото кое е с Ancient Magic Troll? И кое е такъв то Ancient Magic Troll?
You don't think he saw it happen, do you? Of course he did. Why else would he have run? He's just a child. This is the sort of thing that could draw unfortunate attention. Carlos will decide what to do with it once he gets back. Тук ще биеме ли някакви? Май натам отиват нещата. Тук мога ли да влезне? Та врата ми се да я разбиваме. А имаме ли? О, той е някакъв специалния шеф. Много добре. Беше, но едва се справих с него. Perhaps it's dinner, rather. I won't go down as easy. Expelliarmus. Confringo. Incendio. Protego. Confringo. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Да, бе, много ясно. Охо, дигнахме левелче. Къде е чуваме? Отдолу някъде. Да, бе, тук сме. Archie. Archie Bickle. How do you know who I am? Your mother sent us to find you. Oh, I'm so glad to see you. Not too loud, Archie. Sorry. Как отключва? We need to get this open. Така. Aloha Mora. Дали отваряме. Как си, приятелче? A man called Harlow. He killed my father. We're so sorry, Archie. Съжалявам, Марчи. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Thank you for saving me. We wouldn't have it any other way, Archie. Няма проблем, так му дигнахме Now лево. let's get you home. We know a safe way back. Всичко е перфекшн. Как сте, мадам? Archie, you're here. Oh, you're safe. А не. Mother! Oh, Mother! Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Which friends, darling? Аз Through Mrs. така. Ray, Mr. Filbert, and I think they also said Otto's name. I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? You've done enough. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you.
It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. Then you needn't anger him further. I assure you, the threat could be a lot worse. Please, please keep your distance. I'm sorry again about your husband, Mrs. Pickle. Thank you. And thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Не знае, че това е мак гащи. Смисъл. Not to worry, Mrs. Pickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. We are here to help each other. Точно така. Yes. Така, сега, отиваме ли при Себастиан? Можем да си минем основния квест, тъй като вдигнахме левел. Но можем да отидем при Себастиан. Преди това обаче нека видим талантите, тъй като имаме 2 точки за таланти. По-голям рейндж на Ревелио. Така. Това хилва повече. О, това го взимаме. Добре, и това ще се да блоквам. Тя. Сега. Не, тук ли сме? Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be. Да. Най-вероятно няма да влезем с това вътре, нали? Мале, много е красиво. Или май ще може така да влезе. Вау! Само жени... добре, ще може. Оп. Леко само храстите тук. Цик. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. Така. What were you and Ominous speaking about? Тъмни неща. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Ominous is right. Meddling in the dark arts is dangerous. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. No problem. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? No. What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse. Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. That's awful.
But no matter the circumstance, he should never have cast it. He should have known better. Trust me, it's not as easy as you might assume, thinking straight when you've been hit with Crucio. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Живи и здрави. Благодаря много за подкрепата. Ти сигурно вече превъртя играта. Знам, че си много зарибена. И какво? Чакай, какво стане? Себастиан! О, много мил. Ими какво? Остават на страна за сатаните магии. Така, имаме магии, които можем да научим. Тук. Аз бях страхлив и то така се получи някакси. Явно за момента не ни е писано да ставаме тъмни магиосници. Може би по-напред във времето пак ще ни се даде възможност. Така, ами да действаме по същество в такъв случай. Всъщност. Абе, а искате ли да си оставим... Чакайте се, сетих с какво да направим нещо. Да си оставим животните в... Как го правим сега? Го правихме. Чант. Как да ги... О, чакай да ги видите. Приятно, че какво става? Това е Димчо. Аха. Това не може така. Защото е limited reach. Просто нямаме достатъчно място. Ще да почешем. Той директно ни дава пера. Това нахранихме ли го почесахме се? Това е Димчо 9.3, но да. Да си прибереме то. Ачък. Return to Wild. Rename. Settle yourself. I mean you no harm. Ето го. Бати, с какво да го почеша? Той няма... За какво да го почеша? За кокала. Да го почеша по кокала. Малените пеперутки. Япни, бе. Цъкни. Малко коркови тапи. Така... Добре. Така. Отиваме към Map Chamber.
Музиката е... Аз замислих, действително вчера ме пита едно момче или момиче на стрима дали си заслужава игричката. И аз отговорих, че има много игри, които струват толкова пари и са били много по-кратки и много по-скучни. И аз после се замислих, че всъщност аз дори не съм толкова голям фен на този свят и играта ми харесва. Аз дори не съм фен на RPG-тата и играта ми харесва. А ти ако си дори малко фен на RPG-тата, дори малко фен на света, направо се пръснеш. Така че да, определено играта се заслужава. А пък и деца вика има начини да се закупи на доста по-ниска цена, отколкото и е full прайс, така да го кажем. И много ме кефат тия дребните неща. Малките неща. Поне някъде долу ли трябва да слезем? Ние не можем ли тук да извадим метлата? Тук е някакъв квест се апдейтна. Това е тази мъгла тук, бе. О, тук FPS-а падна значително. Правилно ли? Зерга се разхожда върху чат. My sisters always want to What am I missing? Тук сигурно можеше да отидем с някакъв телепорт, бата, аз се разхождам като жаба нагоре-надолу, неща, нека да си обикалираме. Да се... чакай... надолу. Да се разходим. Яко. Да включвам. Левел. Левел 2. Мале чай, че за момент реших, че е левел 11. Викам, аз съм левел 1, бат. Или цял замък. В интерес на истината, така като го гледам с героя, не изглежда то... Зерга ще тръгне да се разхожда по камерата. Не, връща се. Ще е култово, ако се разходи по обектива. Минава отдолу под него. Но се разхожда по него, реално. Култов. How nice to see you, my young friend. Яката стая, брат. You would be wise not to underestimate this student. Their aptitude for magic is beyond anything I've ever seen, and I've been teaching a long time. It is a joy to have such a student. It can be. There you are. Здравей, професор I received your owl. I was able to speak with Lodgok, the goblin I mentioned before. What did you learn? He and Ranrock were close once, but they had a falling out. You believe he can be trusted? I believe he's trustworthy, yes. He seemed sincere, and Serona Ryan trusts him. Very well. Supposing he can be trusted, will he help us get to Ranrock? I retrieved a stolen helm. He hopes to return to Ranrock in order to regain his confidence. You have been busy. Let's hope your efforts result in our learning something about Ranrock's plans. Lodgok did mention that Ranrock is searching for something, but he couldn't say what. Perhaps that helm will yield some answers. Дано. Ranrock is searching for something. I feared as much. I've heard an unusual amount of activity, goblins and wizards, I surmise, when visiting my portrait at my castle. Rookwood Castle? My former residence, yes. That castle is also the location of your next trial. You didn't see anything? Speak with anyone? I did not. In fact, I did not make myself known.
I only recently returned there and did not recognize nor trust anyone that I heard. I stayed out of sight so as not to tempt my portrait's destruction. I'm sorry to tell you that Victor Rookwood, evidently your descendant, is a dark wizard in league with Ranrock. My descendant? A dark wizard? I'm afraid we've no time to waste. Despite the obstacles that clearly await you, you must get to Rookwood Castle immediately. Not only is it the location of the next trial, it is home to a source of power that would be devastating in the wrong hands. I do wish we had the luxury of time. However, I do not doubt your abilities. Find my portrait there as soon as you can. Very well, sir. I'm on my way. Best of luck. No time to waste. I'll meet you at Rookwood Castle. Добре. Шаоши по-добре в Дискорд. Не пиши. За съвет. Относно комп. Ничего бърже в мисия. Къде ни е срещичката? Или да вървя с него? Майко. Идвам. Мале, можеше да летиме с хипогриф. Може да летиме 3 дни с камили, брат. Not sure how I'd fare in a little place like this. По-добре сега. Ей, я да цъкнем някакви балони. Няма да е толкова лесно, колкото с метлата. Ще трябва да заходим. Упс. Да, балоните са много по-лесни с метлата, действително. Не знам, що се играе. Няма да има емоции от това. А това какво е? Това е някаква схема, не? Добре, айде си хора. А тук... Highwing! Go! А каква е това? An astronomy table. Should prove useful once the sun's down. Ама трябва да е една през нощта. Добре. Аре ли ти? Бях забрал за тия. Astronomy table. Over here! Що сме легнали на земята? Трябва да спреме пиенето. What's going on here? Professor Rookwood was right. The place is crawling with Victor Rookwood's lot and Ranrock's loyalists. They're working together all right, but it is not a friendly alliance. I'm sure you'll agree that we need to find a way in other than the front gate. Let's go. Аз имам метли и всякакви такива. Но да, мисля да влезне и да ги смелим. It does sound easier. This thing there. Incendio! I won't rest.
остава тук, бе. Няма проблеми. Някакви честове, местове, крестове. Дайте, кеша маняци. You can't stop Ranrock's rebellion! Most goblins in my family worked in the mines at one time or other. То има някакъв арбалет. Иска да го пръсне. Изпекох ти гаждите. О, тук ще правим левиоз. If I'd known your plan was to dig up half the country... I wouldn't have to dig if you could simply manage to bring me the child. We wouldn't need the child if you hadn't sent a dragon to retrieve the container I spent months and countless ministry favors tracking. You let them board the carriage. My options were limited once I knew it would be inconveniently beyond my reach at that infernal school. Have you not acquired enough power here? I allowed you to tunnel under my family home. Allowed me? You are here only because you are descended from a keeper and may at some point inadvertently become valuable. We had an agreement. I will share with you the power that I discovered if you locate the stores of magic that are yet to be found. So, unless you want another demonstration of my power, a power that you one day hope to wield, bring me the child. А той изглежда като тия магиосниците, които ще извадят някакъв заек от цилиндъра. We already knew they were after you, but now we know they're digging for stores of magic. And Ranrock knows about the keepers. Yes, I caught that too. Professor Rookwood said that you'd understand more once you complete the next trial. Let's get into that castle. Attack! Any special words you want me to pass on to your mum? Want to look up? How nice stuff. Your best mug. You don't leave me with defeat. Showing off our way. I don't have time for this. Incendio. We're fine. No! Rise and how delightful. Nice try! Accio. Incendio. That's just... Тук ги направихме ачивменти, направо ги убивам. Мага ще е в играта, братя мой. Тук искам full potion и motion. Там горе ли се качваме някъде? Че да вземем това такова? Та врата не се отваря толкова лесно. Добре.
Я да видим тук къде трябва да идем. Пустай обичките. Окей. Шляп. Често казвам, съм доста изкефан от комбата, като свикнеш малко. Ай, ние така. Упс, ние първо ще си нацъкаме още магийки готини. Ти много бързо слезна, бе. Кое е това, бе? Само че най-вероятно има и трето. Revelio. Incendio. Стреляй. Влизаме в винарната, брат. Взехте ли виното? Или по-скоро взехте ли нещо сиренце? Goblin tracks. They're a step ahead of us. Revelio. Let's see where they lead. Goblin tracks. Та пещера изглежда много брутална, бе, брат. Вау. Тук се едно някакъв дракон ще излезе, аз малко се притеснявам. Да не трябва да пляскам някакъв дракон тук. This must be it. The store of magic and the source of Ranrock's power. It looks empty. If they've taken all of it, why are they still here? Ranrock said there's more to be found, and if he's right about that, it may or may not be located here. Wherever it is, we need to find it before they do. Where is that portrait? Добре, търсим. Revelio. Чакай, извадим лампата. Тук какви сте звуци, бе? Оп, тук имаме някаква вратица. I heard something. I was hoping that was you. Ето го. Professor Rookwood, the goblins and dark wizards who've overrun your castle are digging for stores of magic and have broken open some sort of container. No. Things are more dire than I could have imagined. If, as you told Percival, a goblin in his vault was wielding a powerful magic, then they have somehow learned. It cannot be. And sir, they know you were a keeper. Ranrock used the term. This makes no sense. How did... We shall discuss this later. Right now, you must complete the next trial. Готов съм, брат. Just tell me where I need to go. The power you stand to wield must first be fully understood. The trials will ensure that. Power without knowledge is dangerous indeed. In the wrong hands, we will simply have to outwit Ranrock and my unfortunate namesake. Very well, Professor. Tell me where I need to go. I shall reveal the path. Professor Fig must leave you now. Добре. Тръгвай, Фиг. Тук имам работа с шефчето. Взема под земята. О, ши. Някаква руна направо. Второто изпитание. Айде! Запретваме метлата. Пак някаква ултимативна красота, брат. Пак се едно съм в Диабло. Само че 3D. И тук явно ще трябва да плесконтя. Брат, тази земя е зверски красива. Какво става тук, бе?
Блокашче и по-дълго да говориш. И се хуи неща. Жив и здрав. Благодаря за подкрепата, братко. И то вече много години. Тук нещо ми говори. Трябва да направим нещо да отидем от среща. Това стана червено. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. То какво е? Или то е един свят е едно, пък така е и друго, да. О, и тук има още нещо, я. Какво е това? Incendio. Или това го... Accio. Wingardium Leviosa. Това моля ми се отгоре. Чакай. Абе, това що? Това ще изчезна, бе! Това изглежда сякаш трябва да го сложим на някакво друго място. Тук май бъгнахме нещо. Не сме бъгнали. Просто е някакъв секрет тук. The fuck? Щупихме някаква стена. А тук има някакъв чест. Така, чакай се. Това тук е. Ние не можем директно. Можем. Кое не можем? Добре, това другото закони, не? Според мен някъде трябваше да го поставим. Може би в последствие ще разберем. Бати, тия винаги ме карат да съм... Леко само, моля ви се. Чакай, там ли ме дърпа нещо, а тука? А тук какво правите? Мръсници. Тук е някаква... Тук е някакви тайни стайли има. Pillar is blocking the path. I'll need to move it. Пилъра. О, чакай. То паза много тегъв. Is there any way to reposition this archway? Може би... Ще се покосвам така. Колко да сме? Incendio. Нещо горящо. О. Accio. Wingardium
Leviosa. Я така. Тук ще го биеме ли то? Бат, не знам дали ще го биеме, ама много красиво. Определено ще го биеме. Чиче! Не дей да замахваш така към баща ти. Бате, какво натискаме всеки път? Incendio. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Остава маняци. Вау, продължаваме към още по-епичното помещение. Брат, много е красиво. Тук. I believe I need to proceed to the left here, but how? Също. Тук е нещо. Revelio. А, не. Leviosa. Wingardium Leviosa. Моля ви, издърпам. Accio. Wingardium Leviosa. Така. А той може само тук. Perhaps I'm to hit the mark on the far wall. That sort of thing has repositioned the archways in the past. Чакай, да е така. Чай малко, бе. Как го направихме това? Ударих някаква стана. Аз дори не разбрах какво стана, бе. Не знам, ама е брутално красиво. Китайската база. Някакви сили не нужни. Тук някакъв дебел портал ще се отваря. Това да. Добре, това ще го пренесем от друга страна на портала. There's a pillar here, but no ledge near it for me to grab onto. Чакай! Този път. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Incendio.
тия мечове. Кое е това да има? Hitting those marks readjusts the archways. Perhaps there's a way forward from the other side of this one. Добре, отиваме на другата страна, че. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Accio. Айде, чичо. Така. Сега. Така не стане. Accio. Guardium Leviosa. Не звучи много добре. Омагиоса ли сме яко лошите? Марто специално за тея. Така, я. Тук е малко високо, не е ли, а? Изглежда сякаш не трябва още на нещо. Я чай да гледам. Или нещо друго правим. Ние трябва да дойдем тука и да отидем на втория етаж с това човек. Бате! Чакай се. Така ли трябва да се? Е така. Accio. Guardium Leviosa. Достатъчно близко ли? Не съм сигурен. Is it possible to pull one of those blocks through the archway? Sure. Accio. Само ще отида някъде отдолу. Тук не ли скочвам? Accio. Добре. Revelio. Oh shit. Се биеме ли с някакво тук чиче? То спа. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Accio. Incendio. Confringo. Expelliarmus. Вау. Натам ли сме? Магащи. Приятно е. Тук толкова лесно ли? Просто се тръгвам. Остана. Пет поушенки ли? Тук явно ще се биеме с някаква свиня. От едната страна на порталите, от другата страна харесва ми.
Той това другия дойде, бе. Bam! Пръскам гей, брат! Или има още? Ооо! Гардиан! Ела! Да пляскам! Tererere. Words. Miren stamate. Айде, чиче! Чуваме се.
Много е... Някакво много удовлетворяващо е. Ти цикаш ти. Бате, не знам, много ме кеф тази. Аз искрено се кефя на тази игра. Аз много съм доволен в тази игра. И много е красиво тук. Тия трайлове са ги направили в мега бруталните места. Също ще е яко, ако се бях пребила тук, като краставица. Я да видим спомени. Чакай също. Нещо друго да вземем. Шапчета, барат. Нещо друго. Барат. Revelio. Mirror on the wall. Да видим. Значи блокаж, че аз ще ти кажа. Остава с дивите животни. Да изчистим нещата и сме готови с благотворителната инициатива. С дечицата приключихме в Ямбол и в Хасково. Sons of the Forest, четвъртък ви очаквам на стримче. Да се пръснем. Няма да видим сега. Must say I'm curious to hear of Isadore's travels. Do come in. Той отвори преди да е почукал. Please, have a seat. Не, от тем видео... Isadora, we are all most intrigued to hear. We're ready. Тестам се тук. I've something to show you. Father, these are my colleagues from Hogwarts. Father hasn't spoken since my brother died. On my travels, I confirmed that which I've always believed. That we have the power to take away pain. Бре. Някакъв хил сен, или? Или някакъв пенкюър. Isadora. И смуква му заболяването ли? Вау. Добре, искам тази магия в истинския живот. А махат и емоциите. А, т.е. това е някакво... Не просто болката те взима. This is uncharted magic, Isadora. You can only see what has been sealed in the jar, and we do not know what power that may hold. But the traces of that magic are different from what I've seen before. Thank you. Аха, т.е. да, явно на пръв поглед му взима нещо, но явно ще му взема още повече. Тук разбирам, че без да искам спойлваме разни работи. Окей. Връщаме се. Но това явно в последствие ще го разберем. Нищо да. Вау. You're back. Но са In one piece, no less. красиви трайловете, брат. It is good to see you again. Professor Rookwood told me about what happened at Rookwood Castle. In light of the dire circumstances in which we find ourselves, it is most fortunate that someone so competent is following this path. Thank you, Professor. I shall keep the second artifact safe as you've advised. Good. Are you ready to move on? I'm ready. I'm ready for whatever comes next. In that case, introductions are in order. Allow me to introduce former Hogwarts headmistress, Neve Fitzgerald. О, още шефчета. Здравейте, мадам. How do you do? I must say that I was not entirely surprised to learn that a student had been completing the trials. I've always believed Hogwarts students capable of anything they set their minds to. Thank you, Professor.
it's a pleasure to meet you as well. I am certain that you are more than capable of completing my trial. However, I must first, how shall I say, prepare the location of your next trial. We trust your judgment, Professor Fitzgerald. You should know better than anyone how to manage the inconvenience of, well... A vainglorious and exasperating headmaster? Indeed I should. I shall confirm that everything is in order immediately. Of course. Professor Fitzgerald needs some time to clear the way forward. Until then, you should continue to hone your magic. Dobré. If you learn more about Ranrock and Victor Rookwood's activities in the meantime, please let us know. Very well, Professor. Okay, šéfe. I know. Continue to hone my magic. You do learn quickly. Hopefully you will soon hear from Lodgok as well, and we shall learn how he fared with the helmet you retrieved. Well done today, as always. We shall speak again soon. Минахме втория трайл. Колко ще е стримчето на The Forest? Четвъртък ли? Трябва да видим кога ще се отключи играта. Но предполагам 8-9, нещо такова, няма да е много рано. Виж, ако отключи 7, може и да се зачаткаме. Но със сигурно ще е след 6. Така да го кажем. Едва ли ще е по-рано. Вау. Добре. Така. Аз не съм обърнал никакво внимание. Дали някакви неща не сме гепили тук-таме. Я да видим тук. Не. Можем да... обаче имаме шапенце, което е много по-добро. Да, Себастиан по-рано верно прати почта. Също и... това трябва да го identify-нем. Не е много красиво. И тук имаме за identify-ване, имаме някакъв костюм. Добре. Да отидем в стаята. Или всъщност чакай какво става тук сега. Ние сме почти 19 левел. Мисля да си отидем в това да си ги... Айде отидем. Да unidentified работите. Natty told me about your run-in with the poachers. I have some news about them as well. Can you meet me soon? Вижте бе. Some of what I uncovered has to do. Какво стана също? Тук нещо тръгна да се мятка. Я чекам. Или просто някаква... Яка анимация. Бомбарда. Добре, мадам. Така. Две неща. Трейд слот левел 3. Ой, това е яко и на външен вид. Оставаме с него. Така, и какво още имахме, което можеше... Две неща имахме, които бяха по-добри. Всъщност, то беше... Значи... Добре, бе, кое е друго? Какво стана сега тук? Имаше още едно нещо, не ме лъжете. Или те са, да не би да са били... Не. Тия можем да ги шиткаме между другото. Ето го бе! Не е готино. Но е... Не е готино, но е готино.
всъщност така. По-изчистено не изглежда лошо. Нека да сме с дълги панталони. Малко разнообразно. Така, сега. Квестче. Нещо да си оплетем, не ни трябва. Тук ни трябва левел. Магии. То директно ни предлага среща. Ние получихме писмо от Себастиан. Ама то директно ми предлага среща с него. Също ние може би трябваше директно... Трябва да... Може би да се... Портнем. Между другото, като лоудне... Има някакво време, в което герой не може да мърда. Тоест, играта се едно се застрахова още 1-2 секунди. Лоудинг. Искали се го да го съкратят, може би визуално. Но реално играта все още не е лоуднала и чакаш още 1 секунда. Защото не мога да мръдна геройчета. Някакви схеми. И къде стигнах в сървито на S23 утра? Много сме близко до завършване. В смисъл, аз съм си готов с впечатленията, по-скоро трябва да си напиша сценарий и да заснемем всичко и през да го обработя. Но да, тестове и такива неща всичко съм си направил. Мале, много е красиво с тази зима обаче. Айде! Себастиан, къде си? Тук е вратата. You're here. Brilliant. I received your owl. What happened with Ominous? I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me. Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Nothing new. I know where he is. I'll lead you to him and then leave you to it. Come on. He's this way. Айде. Тук ни е квеста. Keep an eye out. Семейство Гоун са наследниците на Слиндерин и са правилите на Волдеморт. Damned poltergeist. Such a nuisance. Важното е, че не мога да минаваме през тях. А те нека си се цъкат фехтовки тук, да си правят колкото искат. Мога ли тичаш малко, брат? Ево. Сам. Сам. There he is. Good luck. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. I wasn't honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other 5th years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about our house founder and he mentioned it. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status.
She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope we don't regret this. Sebastian, over here. These braziers grant access to the scriptorium. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practically begged. It wasn't you who told me what I needed to hear. Opening the entrance has something to do with threes. Well, 3 heads are better than 1. It's 2 heads are better than 1. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. Тук имаме. Expelliarmus. С какво палим? Аз ти как да съм сигурен? That brazier went out on its own. Коя от двете? Expelliarmus. Confringo. С това може. Revelio may help. Revelio. Remember, 3 braziers are involved. Someone was actually listening. I do that. Occasionally. Аз видях, че има... Не, просто пише, че трябва с огън да ги запаля. Това. Something's happening. It's happening! Lumos. The journal entry, signed by Noctua Gaunt. Gaunt? Ominous. Your family was here. I know. She was my aunt. You knew? And didn't tell me? Ominous. The journal mentions many challenges ahead. That's why I said this could be dangerous. Aunt Noctua kept my father informed until she vanished. Revelio. Има някакви схеми там. Lumos. Oh. There may be something to this pile of rubble. The rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. The voice is ancient. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." Даш картофата търси по-рано. I can hear and speak to snakes. Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherins. I wish all Slytherins could talk to snakes. You might not want the ability to speak past the tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Believe me, I am having thoughts, but I'm still convinced we should go ahead. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. I can't believe I'm doing this. Отваря. Lumos.
It worked. Ominous. You possess a rare ability indeed. Съсна нещо. I'm starting to feel left out. Съсна нещо на змичоците. Never mind. There's no clear way forward. Like a maze. Има... Salazar Slytherin most likely wanted this to be difficult to solve. Има пъзълче тук. The door we came from, it closed. And there's more than one gate ahead. Then look closely at each gate for clues. Revelio. The dial requires focus. Noctua said the same. It may take practice to solve it. Тя се върти, ние трябва да изберем това. Има някакво време. That didn't sound good. Salazar Slytherin didn't make this easy. Аха, добре. Lumos. Тоест ние трябва да го направим докато това се такова. Аха, добре. Кръгче и змия. Окей, дай да пробвам. Кръгче и змия. Matching the symbols did open it. Was about to do that myself, but you got to it first. Nice work. Тук може даже да се мушнем. Това може да запалим. Confringo. Expelliarmus. Incendio. Lumos. This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Тук какво пише? Poor Aunt Noctua. Тук има... тук едното е зацапано. Някакво животно с опашчица и някакво А. Нищо не има на другия край, не знам. Там където отворим. Опет, това е с опашчица. Look in a mirror, Sebastian. That sounded promising. Another dial solved. Impressive. Lumos. Nice work. Nice work. 200 лева. Noctua references painful and arduous challenges, but also rewards. Painful. That's the part I'm wary of. All I heard was rewards. Keep going. Рибка и някакво М. Не, да. Тук има такова ключ ли? Incendio. Another, not the welcoming sort, was he? Excellent work. We're another step closer to the scriptorium. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did, and she was my favorite person in the world for it. I spotted something ahead. Looks troubling. This whole place is troubling, but for my aunt's sake, we cannot stop now. The gate! Пише нещо. I think we're locked in. Again. Crucio. Then Salazar Slytherin is not yet. Някаква магия. Може би трябва да продължим още малко. Да се върнем пред страница. Ominous. A skeleton. And Noctua's last journal entry. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. This is where she died. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. Добре. It's going to be difficult. Ще говорим с него, difficult. You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the stone.
My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Ominous. I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spell's the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Crucio, you will regret it forever. За винаги ли, бе, брат? Доколкото знам, има някакви модове, в които можеш да си добавяш бърди. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous! As if dying in here is a better option than casting a damned spell. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. I want to learn the curse, and I think it's best if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. Мале. Ready? I'm ready. Че много кротко стана всичко. Себастиан, добре ли си верно? I would have done anything to make it stop. But I'll survive. Let's keep moving. Wow. We made it. Rebellion. We found Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're here. Скрипториума, бат. Sebastian, Ominous. There's a book just here. You found something. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. May I have a look? Да видя тази книга, бе. Как слотовете ми са фул, бе, бат. Искам да продавам. И да пием. Тук ще къркаме. Чай да си говорим с това. What do you think? Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. Revelio. I don't want to leave. Така. I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again.
Добре. Толкова е. Оттам. I see a way out. Best news I've heard all day. Дали всичко ще е толкова лесно? Нещо ме съмнява. Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. Почти да дигнем 19 левел, но не ни стигна. Я да видим. Тук какво имаме? Слабо. Имаме доста неща за продаване, както гледам. Тук. И тук съм слабо. Цъките обаче бяха по-добри. Брат, какви стилча. Ти от си, брат. Ти от ли си, Майкъл Джордан, какви стил чула, брат. Добре. Така, ще трябва да направим още квестчета, за да дигнем левелче. Вижте, тук влизаме. Там явно ще влизаме друг път. Окей, така това. Отлично е. Handy resource indeed, your field guide. Добре, машини. Pleased to be included.